Колко часа на ден всъщност ти събират сън? Сън, примерно, аз пия и на обяд, спия между 2 часа и вечер спия 10 часа, примерно, между 8 и 10 зависи, защото някой път от преумора не можеш да спиш. И 12 часа... На... 12 часа спиш, да. смятай, човече. Ай, и ти не, 12 часа да спиш, 8 часа да тренираш, имаш някакви часове, където ядеш, имаш, имаш, имаш някакви часове, където, примерно, правиш масажи... Ти това всичкото имаш, имаш ледени вани, които правя, има а, а, стречинг за възстановяване, има дост, много, много, много неща в процеса на възстановяване, които ти за да си ги вкараш целият ден, ти трябва да си супер дисциплиниран човек и супер так, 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 всичко да се случва. Ама на това ти е на ниво подготовка за състезание. Това това в лекия режим... Няма какво? лек режим. Това всеки ден. Не, всеки ден трябва. 8 да часа всеки ден. Да, тренериш. сега примерно след като се прибрах от Олимпиада, това, това не се случва, защото сега обръщам внимание на хората. Обаче това нещо, което си позволявам да не се случва, е примерно между 10 и 20 дни. И след това се чувствам не себе си вече. Вече започваш да искаш да си отново да, в другия. Примерно между. Мод между 2 и 3 месеца за цялата година ми се събира почивка. почивка да. И то, тази почивка е създава именно за да обърна внимание на хората, които искат да ми се радват. Те също искат да ме видят някъде, снимат с мене. Организирам фен срещи, правим фланелки, правим нещо да зарадваме хората, да имат правилни примери в живота и така нататък. Мале направо, брат, не мога повярвам колко си свестен и искрено се кефя. Просто се кефя, че такива хора започват да успяват и у нас. Толкова сме свидетели на пошли и лоши примери, човече. И ти си тотален антипот на всичко това и го казвам най-искрено и съм супер щастлив. А, ами той силният един силен пример е 10 пъти по-силен от 20 лоши, разбираш. И просто трябва малко повече показност на такива хора. Uh, макар и, както казваш, лошите да са повече, България не сме uh, глупави хора, ние сме изключително умни и те могат да отделят uh, черното от бялото. Аз обичам да казвам, че наистина качествени, смислени хора има, но големия проблем е, че просто не сме. Хайде сега, не сме. Да не се приравнявам към тях, но да кажем, че не са те прекарен прекалено добре организирани. Те просто не, не са се намерили, не знаят как да действат заедно, как да се подкрепят, да се поддържат и за това невежеството, лошия пример, порока започва да доминира, защото той винаги е по-креслив, по-натрапчив. Да, да, именно това. Еми, то, всичко това се дължи на едно его. Когато примерно си заедно с някой видиш че той с нещо те наделява и егото ти просто не позволява да, да, му помагаш по някой път, те кара да го спъваш и така нататък. Ти можеш ли да се справиш с твоето его, би могъл да се, справи, би могъл да се научиш да работиш в екип, да и да обичаш да се радваш на човека до теб да успява. Метове, стоицизъм. Ти отново каза това за егото. Твоето его е врагът, нали? Да, да това, именно, да, именно. Твоето его е его врагът. Егото. Той е голям проблем. Аз го срещам. По някой път го срещам в добри хора, които просто това его не, не позволява да, да се случват нещата така, както трябва да се случват и ме дърпат от тях. Чекай, те питам и за храната, че ми е много интересно. Какво ядеш? Кога ядеш? Защо го ядеш? Той каза, храната тук мога много да те впечатля. Ми дай. Аз съм на високо въглехидратна диета. То не е диета, защото сега като ти кажа какво ям и ще се хване <сък> <се пани сък> за главата. Значи, примерно сутрин се яде, се ядат кюфтета с риба тон. Така <сък> започва за закуска, така ли? Ми с риба тон с... <сък> с... с... се яд. ям, примерно си ям десетина яйца. Само на закуска? <сък> Това е само на закуска. И а... ям мляко с а, увесени ядки. А, увесените ядки, между другото, това не е здравословно хранене, защото много хора го казват, здравословно хранене. Здравословно. Това не е здравословно хранене. Аз го ям, за да мога да си набага въглехидрати по лесен начин, защото те са вкусни и ги приемаш огромно количество лесно. Брат, разревах се от смяка <laughs> на твоя лайфстайл с 10 кюфтета от тон само за закуска. Да, и аз определено не, не ги ям, защото ми е вкусно. И ям, защото, не, че не са ми вкусни. Вкусни са ми, обаче това голямо количество не ми е така готино да го ям цялото. Обаче си го изяжам. Това после на обяд, примерно, се яде. Имам една зелена салата, примерно с две яйца вътре варени, след което идва сьомга, хапваме една сьомга, след това някакъв въглехидрат, то ще са или спагети с, с кайма вътре, или ориз. Абе това е всичко. <laughs> и след това пак кюфтетата се <laughs> е Не, аз не се шегувам, това верно се изяжда. И, <laughs> и, и телешки кюфтета задължително има и на обяд и вечер, а пък вечерята ми е същата като обяда. <laughs> Да, това, е малко, ама. това нещо да го гледаш всеки ден да се случва. А? Ти колко готвача имаш, момче? Е, един само имаш. Един и той, той си е като някакъв роб. Колко кутии се събират така на ден? А, няма кутии, то всичко си в ресторант си се случва в такова. И това не знам, бе доста храна. Аз не си смятам такова. Въглехидрати, калории. Не, не ги смяташ калории? Не, нищо не смятам. Това според мен. Тоест, човек си усеща, когато не, не възстановява достатъчно. Ти, когато не си възстановен, ти се чувстваш отвратително човек. Да. А, какво си позволяваш да излезе от тази диета? Кои са твоите увлечения? Ето сега алкохол не пиеш, но ми е интересно какво ти е мнението и дали консумираш. Кофеин, захар, рафинирана, плодове. Ами кофеин куф, приемам, да, кофеин приемам два пъти на ден. и то по някой път го избягвам, защото то не е хубаво да приемаш кофеин преди 6 часа преди сън. Обаче аз пъй на обяд, разбираш и вечерно време пак спа и гледам примерно ако искам да заспа по-рано и тренировката ми се случи в 5, няма да пия Кофеин никакъв. Да. Обаче повечето пъти отивам по-рано в залата и си пия едно кафе, тъй като по-лесно ми минава всичко. Захар категорично гледам да я избягвам максимално, като някой път си позволявам, тъй като не е много фатално това нещо да се приеме, обаче не препоръчвам на никой нищо с захар. Братя и сестри, цели 63% от аудиторията на YouTube канала Чефо все още не се е абонирала. Ако се абонирате за моя канал. И ударите една камбанка, това значи, че много повече хора ще достигат до това съдържание, а и това е начинът, в крайна сметка, то да се развива, да остане независимо и да достига до все повече хора. Като цяло плодове, хубаво е, плодове са хубаво нещо, макар и фруктозата вътре, това не са глупости, нали вече не се приемаш витамини, плодовете не е лошо, не е хубаво и да се прекалява, но примерно по един-два плода на ден нищо няма да се случи. И е хубаво да се нагладно, това, да. което съм чувал. Ами нагладно, то при мен няма не такова нагладно. ти винаги си сит. Аз винаги съм сит. да, да, да. Е. Ти... добре, хубаво, не, не си изчисляваш а, калориите, а поне цената на това, което а, изяждаш на месечна база. Какво е? Аз им чувствам, че ти ядеш един тон храна, брат. Не, примерно да... Колко да е? Поред мен ще бъде между 2 и 3 хиляди лева на месец. Да. Нещо подобно. Люто обичаш ли? Обичам и то на мен ми помага, защото ме разяжда и да ям големи количества, защото при мен е хубаво да се яде големи количества храна. Защото на моя метаболизъм е много бърз човек и когато, когато не се ядат големи количества и просто нямаш енергия после. Да кой ти е любимия джънк и кога си го позволяваш? Дюнерче, джобче, нещо такова, пица. аз не е като да не си позволявам нещо да такова. Позволявам си каквото то винаги има начин как да, да го приемеш. Ами, примерно позволявам си един път на, на, един месец да си хапна някой бургер. То ми си на мен ми се еде примерно от всичко, обаче пък не е пък и някакво такова желание, че да не мога без такива работи и така нататък. Същност, усещаш ли някаква зависимост към а, някоя конкретна храна, както хората развиват зависимост към кофеин, захар? Значи тя самата ми диета е такова зависимост, защото тя е високо въглехидратна. Когато си на такава диета, в момента в който ти нямаш въглехидрат и просто ги забравяш ще с всичките работи, където ги говорихме до сега, направо ги изключвам и ставам някакъв агресивен такой и се случват и просто не ставаш себе си. Това, това е най-гадното нещо. Това не го препоръчвам. Това хранене на, на никой, който не, не прави такива тренировки като мен и в действителност не се нуждае. Това е много. Първо, че е вредно, не е хубаво за човек, който да. На на заредена кола гориво да сипваш, не, е хубаво. Абсолютно. Второ, че това е нещо, което ти ставаш най-много зависим към въглехидрата. И в момента, в който го няма, ти направо се променяш като човек. Аз, примерно, сега не съм на така диета, обаче като вляза и като нямам въглехидрат на сериозно количество в менюто, аз, каквото и количество месо да изям, аз не се чувствам си цено, не съм ял. Ужас. Да, да, да. А колко време тренираш след храна? Ами, между 2 и 4 часа, примерно. Да слегне и тогава. Оти. Мис... Е, да, определено трябва да слегне, защото <р pergunta> това е голямо количество. Еми, добре. Обаче потому... сутрин, тя сутрин нямам да. чак толкова много въглехидрати и сутрин, я ми направо отивам. Това е единственото ли? нещо, да. сутрин по-маничко. Е... Ами, защото иначе няма Pump. кога да си направиш, защото тя тренировката ми, ако продължи 4 часа и изчакам да ми слегне храната и те после така се получават, час и имам един час да почина между тренировките. И то не става една тренировка 8 часа. А дворазовата ти тренировка е разделена с два часа ли? Ами не. Отделните парчета. Дворазовет, значи дворазова тренировка 4 -4 е, 4 часа. часа сутрин и следобед примерно между 3, 3 и 4 часа са след и тази. Мисълта ми е колко е почивката между двете? Ами толкова някъде, като то не е кръгла почивка, защото, примерно, някой път имам така трета тренировка, която правя, примерно, кондиция правя силова издържливост или издържливост или някакви неща, които биха ме подобрили, които имам нужда. Оставам допълнително след тренировката за специална тренировка за нещо, което ми куца и така нататък. То yeah. са такива неща. Значи, то ако ставаше така, тренировката си имаш даден план, так, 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 то ще ще да, ми, да си плащаме на някой да ми я напише на един лист и така и ставаше ми пишем. Обаче, то всеки човек си е индивидуален и трябва да има постоянно следене на процеса. Примерно сега този месец може така да ми действа това нещо, обаче другия месец да почва да не ми действа. Да не работи за мен. Да. Теку, така ли? И да, се правят постоянно изследвания, защото пък огромното количество храна натоварва органите и така нататък. И... А като добавки, какво си позволяваш? Някакви фитнес продукти използваш ли? Да, използвам абсолютно всички фитнес продукции. Използвам си. Всички. При автор, workout изреди ги. Не, а... аз бустър не пия никакъв. Креатин монохидрат. Креатин монохидрат, пия, пия магнези, трионат, магнезий цитрат, магнези, малат, пия, пия насар. Пак не знам дали си чувал за тази добавка. Не мога да в момента. В нея те са тя е. А, а, моя добавка. Готови дози за деня да не бъркаш в 40 кутии. Имаш в а, едно пликче. Имаш 11 хапчета, в ти 11 хапчета, имаш витамина, А, витамин С, витамин Д, витамин. Е, витамин Б12, витамин Б6, все едно, всички, като цяло всички комплекси Б. Имаш комплекс за покачване на мускулна маса, имаш комплекс, който подобрява мисловната дейност, имаш комплекс, който ти заздравява стави и сухожилия. И това е нещо, едното нещо, което пия. Другото нещо, което пия е билки, като тестобомба представлява пет uh, билки, които карат тялото ти да произвежда повече тестостерон. И... Uh, а чакай, тук а говорим за бабините зъби, сигурно. Привестан. Ами, Трибестан. Бабини зъби, корен от мака и много други. Ама ти знаеш ли, аз съм чел за тези бабините зъби, че май е малко плацебо цялата работа. Не, не, не е плацебо. Действат си само, че ако си ги правиш на чай, всичко нещо, всяко нещо, което свариш, то губи и доста. Нали? Губи си лошите качества, ма губи и доста от добрите си качества. Те, затова... Тоест, таблетката е по. Да, то затова повечето неща са лекарства, са прат на хапчета, защото то нещо, което го свариш, абсолютно си губи 90% от свойствата. За чая определено не очаквайте големи резултати. А особено бабените зъби, тя работи много добре сама. А тук а, в в тестостероновата бомба, която пак е наш продукт. В нея имаш пет билки, които карат тялото си да произвежда, да произвежда тестостерон и както тия билки действат с натрупване, нали, примерно колкото повече я пиеш, толкова по-действа, тази също действа така, обаче усещаш ефект още от първото действие, нали, всички знаят тестостерона как работи, това е нещо, което примерно те даже доста от хората от тест, а, си купуват тестобомба да я ползват като афродизиак и нещо такова. А, да, точно. да, да, Еми, да. Да, то когато не работи ти си виждаш кога не работи и кога не. Ти усещаш ли така някои подобрения? Еми, аз Под... съм винаги така. Значи, <laughs> мо... Здравословният начин на живот на... просто ти нямаш някакво място къде да се представиш зле. Да. Значи, когато пиеш, когато друсаш, когато пушиш цигари и тогава не си добре никъде. Си леш. Си леш на всякъде, да. То... Колко продукта сте развили в момента? И то се води един бранд? И... Един бранд, нашия бранд а, е Forswap. Аз, по-скоро той не е мой бранд. А, Колаборация. Аз, аз заставам зад а, този бранд, защото тез, този бранд наистина работи. Този бранд а, се заеха с задачата да направят продукти, които работят за мен специално и аз... Uh, наистина съм доволен от uh, тези продукти и искам да ги запозная хората с тях, защото това са наистина работещи продукти, това не са глупости, това са неща, които аз също ги uh, приемам и някои от добавките се uh, правят единствено и само за мен, така като цяло да, да подобряват моите резултати и сега сме в процес, който все още, uh, още uh, работим по нови продукти и така нататък. Ако епизода с Карлос на Сарви е харесал, можете да дадете доверие на някои от другите ми епизоди, например този с Жоро Любенов от БНТ или с Жоро Захариев, човек, който е обявен за CEO на годината за 2024 година. Приятно гледане! Чао!